Джак подкаст. Спортът без маска. Джак подкаст се излъчва благодарение на българският спортен тотализатор. Уважаеми приятели, здравейте на всички в поредният епизод на Джак подкаст. Подкастът на българския спортен тотализатор. Честит 3 март, скъпи слушатели, скъпи приятели. За нас е особена чест да бъдем с вас днес на този празник. Честит национален празник и от мен. Здравей, Гена, и с известно закъснение, разбира се, честита баба Марта. В предаването днес ще чуете страхотно интервю с героя на деня, Росен Барчовски, старши треньор, селекционер на националния отбор по баскетбол, който след дълга пауза ни зарадва и през следващата година ще бъде сред европейския елит на баскетбола, класирайки се за Евробаскет 2022. Ще чуете три страхотни спомена на Гергана Брънзова, спомени, които тя най-вероятно не е споделяла пред медиите и ще бъдат изключително удоволствие за слушане. Гергана Брънзова е първата българка играла в женската NBA и след това отиваме към Иванови, но не към семейство Иванови, а към Николай и Евгений Иванови, двама легендарни волейболисти от близкото минало, да се използва това клише. Ники и Евгений участват в Блицкаст с интерес отговори на интересните ни въпроси. Блиц волейболни забивки в края на днешната ни аудиосреща. Сега новините, които не трябваше да пропускате от спорта. В спорта също имаше натрупване на интересни събития. Напоследък ти какво предлагаш да бъде най-важното? Допинг скандал, световна купа в Банско или най-старият турнир по бокс? Знаеш ли кой е най-старият международен турнир по бокс? Странчета. Странчета винаги ние сме се представили чудесно, сега се представихме пак. Не знам как да коментираме представянето ни в Банско. Мисля, че като домакини, може би най-популярният ни зимен курорт, се справи страхотно с приемането на два старта от гигантския слалом и приехме наистина по впечатляващ начин, макар и без публика, най-добрите алпийци. Сред тях, за щастие, един българин, Алберт Попов, даде 48-мо време в събота, в неделя реши да рискува малко повече. Имаше страхотни междинни времена, но в долната, в по-стръмната част атакува прекалено агресивно и, за съжаление, не завърши. Но, само да кажа, Алберт Попов е слаломист. Гигантски слалом не е неговата коронна дисциплина и ако някой се опитва да упражнява лошото си чувство за хумор, нека го спести този път, защото Алберт Попов се представя страхотно слалома. Важното е, че той беше в не най-добрата си дисциплина в световния елит тук на наша територия. Иначе да кажем, Филип Зубчич от Хърватия триумфира в първия гигантски слалом, изпреварвайки световния шампион Матио Февър, който пък във втория ден в неделя се реваншира и спечели поредна победа. Гена, ти беше там, как ти се стори? Да, аз имах удоволствието да водя събитието на българския спортен тотализатор. Не бях горе на пистите, а ние бяхме долу на центъра на Банско с много публика. Българския спортен тотализатор раздаде страхотни награди. Автомобил беше раздаден, телевизор беше раздаден, 43-инчов смарт-часовник беше раздаден от по-големите награди. Раздадаха се адски много награди и в различни игри, които ние направихме в центъра, горе световна купа, долу имаше баскетболни игри, имаше обръчи, имаше игри по двойки, за семейни, несемейни, какво ли още не. Наистина беше едно чудесно събитие. Искам да благодаря на всички хора, които бяха на площада. Горе беше истински спорт, долу си беше едно чудесно събитие на спортния тотализатор. Беше малко странно без публика долу на финиша. Отстрани само покрай парапетите хора гледат и хора, които се возят по лифтовете и хвърлят по едно око на най-добрите скиори света в момента. Аз междувременно бях няколко километра източно от там и трябва да ти кажа, че на безбок беше като на Шан-Зализе преди карантината. Не знам дали заради световната купа, обаче имаше толкова много хора, че колите бяха километри надолу под хижа Гоце Делчев, паркирани покрай пъти. Да, с нелегална публика на единия връх и с кьори на другия връх. Ми така се е получило. Да, беше един чудесен уикенд. Огромни монитори бяха поставени долу в Банскова центъра. Така се наблюдава спорта напоследък, но се надяваме скоро да това нещо да замине и да останат онези добрите времена, когато можеш да викаш, когато можеш да седиш, когато могат да ти пречат, когато изпитваш истинските удоволствия от спорта. Без публика се проведе и най-стария международен турнир по бокс за купа Странджа. Излъчваше се на живо в реално време в YouTube, обаче нямаше хора в залата, което беше доста тъжно събитие. Но пък от друга страна, Странджа отново събра на практика елита на аматьорския бокс. Имаше представители от страшно много държави и не случайно шефа на федерацията Красимир Инински. Той сподели, че за него този турнир е бил нещо като мини световно първенство на изключително високо ниво по отношение на хората, които се включиха. Да кажем, че при мъжете Радослав Панталеев спечели 72-то издание на Купа Странджа, при дамите Стойка Кръстева
5 златни медала и 3 бронзови за българските боксьори, като призьорите са Радо Панталеев в категория до 91 кг, Даниел Асенов до 52, Станимира Петрова до 57 и Стойка Кръстева до 51 кг. Злато и за Хавиер Ибанес, който спечели първото си международно състезание за България. Да му пожелаем да спечели още много. Така, от бокс в басейна. Да, бяхме свикнали доскоро да казваме, че националният отбор на България по допинг е хванат штанги, сега го хванаха в басейна. И да, беше хванат по един много интересен начин, с някакви много стари субстанции. Скоро имаше едно интервю с шефа на федерацията, който каза, че по 36 капчета били пили и така нататък. Много хора чакаха и накрая казаха своето мнение. Включително и Антони Иванов, който пред BTV заяви, че няма да стъпи на лагер с националния отбор, докато този треньорски щаб работи с този отбор. Много е парадоксално това, че ние не бяхме говорили за успехи в бързкото плуване много-много време и сега изведнъж поне двама топ състезатели от България излязоха, някак погледнаха към медалите на най-големите състезания и се случи това нещо. Сега за щастие двамата ни топ повци не са засегнати от този допинг скандал, обаче като цяло за бързкото плуване никак няма да се отрази добре това. Една добра новина в цялата история, че Антони Иванов скоро имаше един шампионат на Атлантическата конференция в Щатите и там той записа един рекорд на интересна дисциплина с 200 ярда, което е 180 метра. Само 700 зад Майкъл Фелпс постижението му и едно от 13-те най-добри в историята на Butterfly. Ти на Butterfly добър ли си? Като ютия съм. Като ютия. Аз всъщност горе-долу пък мога да задминавам до две медузи. Нали, тя е моята скоро също много бърза на Butterfly. Короната ми дисциплина на мен е гръб неподвижно. Така, има една друга дисциплина, която е доста любима на хората. Звезда. Нали я знаеш? Заставаш в поза звезда и чакаш някой да ти донесе нещо от барчето. То е почти същото, но ти го каза за дамската аудитория. От Антони Иванов да скочим към тениса с новата ранглиста, в която 19 годишният Адриан Андреев влезе в топ 400, в момента на 382 място. Започна от 564 позиция. Григор Димитров си е Григор Димитров на 17 място. Като казах тенис, не можем да не отбележим, че Федерер се завръща след 400 плюс дни извън тениса, а пък Новак Джокович официално изравни неговия рекорд в класацията за най-дълго време като лидер на ранглистата. Нещо като топ 100 билборд музика. Ти обичаш музика? Малко. Единствено се чудя дали ще има достатъчно време до Уимбълдън Федерер да влезе във форма и дали неговото присъствие в най-неговия турнир от турнирите, всъщност за големия шлем, ще направи Уимбълдън по-интересен през тази година, защото в каквато и форма да е, Уимбълдън е мястото, на което Федер показва най-доброто от себе си. Имаме ли време за футбол днес? Вашето време започва. Ни зарадва с голямото дерби в съвременния български футбол. Двата отбора, които традиционно спорят за титлата в последните години, макар че един и същия печели. Лудогорец прие ЦСКА София и посегна към 10-та поредна титла, след като спечели мача с 1 на 0 с гол още в самото начало на двубоя и общо взето с по-добро представяне, особено в първото полувреме, в което шампионите можеха да дръпнат още напред в резултата. След мача обаче Бруно Акрапович каза, че неговият отбор, отбора на ЦСКА София, е по-добре подготвен, по-силен и по-готов за шампион. От Лудогорец се отговориха: няма как без да оцелите вратата да имате шампионски претенции. Дори гена ти, дори волейболиста знае, че без точни удари не се вкарват голове и съответно не могат да се печелят мачове. Само да кажа, че идеалната волейболна тренировка на времето включваше футболче и след това волейбол. И аз сигурно имам хиляди футболни мачлета, не джитбол не. Така че ние, волейболистите, отраснахме с футбол като загрявка. Най-хубавото нещо в дербито между Лудогорец и ЦСКА София беше, че не се говореше за съдията след този мач, нещо, което отдавна не се беше случвало. За сметка на това обаче, в едно друго условно казано дерби между ЦСКА 1948 и Левски, съдията Никола Попов стана най-одумваната личност, защото даде дуспа в края на мача. След това футболистите на Левски го посъветваха да не я дава и той отмени, като отчитава на ЦСКА 1948 казаха: ВАР май дойде в България преждевременно. В края на футболната тема ще разкажа една много интересна история, която натрупа популярност в българските спортни сайтове напоследък. Ако някой от нашите слушатели не е чувал, много ще се зарадва. Известният футболен измамник Грег Акселрод даде много изчерпателно интервю за Daily Mail, в което разказа за безкрайните си опити да стане професионален футболист, въпреки че изобщо не знае от коя страна се рита топката. Той си направи фалшив сайт и измислена биография, измислил ги още в ученическата си възраст и благодарение на това измислено CV си осигурил пробив Норич, Борнемут и Суиндън, предложил се на Челси, Манчестър Сити и Арсенал, откъдето обаче получил отказ, за да получи да от българския грант ЦСКА. С фалшива визитка и с фланелка на Пари Сен-Жермен, разказвайки, че той е играл
баща ми, че е много, много добър футболист, той получил договор от армейците, като щял да получава по 15 000 паунда месечно, което е доста добра заплата. Да, да си направим по един сайт ли? Чакай сега, обаче, това е стара история. Аз я помня от преди няколко години, но просто интервюто сега в Daily Mail направи тази история отново витална. Направиха му снимки с официалния екип на ЦСКА, подписал договор и вечерта някой фен на ЦСКА писал във форум на фенове на Пари Сен Жермен, абе този добър ли? И те му казали, то няма такъв футболист. Нашия веднага писал на българските спортни журналисти с подписан договор и с снимка в официалния сайт. На следващия ден Грег Аксалрот бил отпратен от стадион Българска армия. Той обаче след това си издействал договор в Канада, където подсъкал малко професионален футбол. Сега в момента забележи, написал автобиография, озаглавена професионалист на всяка цена, и забележи, в момента работи като футболен агент на млади таланти. Въпрос е на какво ще ги научи тези млади таланти, как се пише фалшива автобиография и как се създава фалшив сайт. Копирайтинг, тази хубава дума от Слънчев бряг, и създаване на сайтове. След този футболен измамник отиваме към Хабиб Нурмагомедов, който няма да се връща в ММА, защото горе-долу нещо като нас е направил. Стана 87 кг, а той всъщност неговата категория е 70-72 кг и казал, аз по никакъв начин не искам да тренирам, не искам да си връщам формата и няма да участвам в ММА. Ти разбрали, че и той искаше да става футболист сега в последните няколко седмици, мислил за футбол на кариерите. Така ли? Юсейн Болт. Трябва му едно CV, някой български отбор тук веднага го взима. Аз мисля, че той може даже да играе сам срещу цял отбор, понеже никой няма да иска да наблизо около него. И преди да започнем интересните спортни срещи в днешният ни подкаст, искам да ви кажа за Бързите 1000, новата игра на Спорт Тото. Новата игра на българския спортен тотализатор вече е тук и предлага много печалби и възможности. Пред вас, уважаеми слушатели, се открива съвсем нов шанс от моментната игра Бързи 1000. Талоните са заредени с много печалби, именно на тази стойност 1000 лева, като честотата на щастливите попадения е такава, каквато до този момент не е предлагана в моментна игра. Нещо по вече. Един талон може да донесе не една, не две, а цели три парични награди. Общите заредени печалби в играта Бързи 1000 са за малко под 5 милиона лева. Да бъда точен, 4890 хиляди лева. Във всеки от талоните има две зони за игра и общо 12 възможности да спечелите. Дизайнът и визията също са нови и непознати до сега, като елементите са взаимствани от класическите казино игри. Ако питате каква е цената на един талон, тя е 3 лева. И от 1 март играта тръгва към всички вас, всички, които търсите печалби. Не забравяйте, че може да откриете информация за всички новини и кампании на Спорт Тото на action.toto.bg, а другият лесен начин е да последвате Спорт Тото в социалните мрежи, Instagram и Facebook. А сега е време за разговора ни с Росен Бърчовски. Росен Бърчовски. Господин Бърчовски, поутихнаха ли малко емоциите? Осъзнахте ли всъщност какво се случи? Поутихват не напълно. От опит знам, че трябва да мине малко повече време, за да е по-реалистична оценката, по-трезва. Гледахте ли матча с Латвия на запис, на спокойствие? Не, не съм още. Просто изчаквам някакъв момент, който да се поуспокоя и да го гледам. Отделни моменти, някои спорни ситуации по време на матча, тях си ги пуснах, но така цели от начало до край да седна, не съм имал. Аз нямах време. Оня ден се прибрахме и страшно много ангажименти. Но ще го направя. Бе. Това вече е удоволствие. Неприятно е да се гледат мачове като онзи с Гърция, който загубихме с продължение. Ама такъв като този се гледа лесно. Не мога да не ви попитам това. Вярвахте ли, че България може да се класира за европейското първенство в тази силна група? Сериозно питам, как оценявахте шансовете ни в началото? А знаете ли, аз като треньор съм най-големия реалист, защото познавам най-добре възможностите на играчите и на отбора, както и тези на противник. Но не си позволих да давам такива оценки, защото ако го бях направил, щях да загуба вяра и съответно да го предам на играчите. Успях да се възпитам себе си, да вярвам, ако щете, даже и малко изкуствено, за да мога да го предавам на момчетата, и то още от началото на подготовката. И вече като дойде матча, бях сигурен, бях убеден. Няма как да го обясня това и да го докажа, просто ви казвам каква е истината. Не е прецедент България да се класира на европейско първенство, но обстоятелствата този път бяха такива, че сякаш едва ли не всичко бе срещу нас. Домакинството на съперника в решителния матч, те и без друго и на книга си бяха фаворит. Неприятно пътуване, постоянни тестове, изолация и, разбира се, да не забравяме сериозни кадрови проблеми за решителния матч. Може ли да се каже, че всичко това е имало сполотяващ и мотивиращ ефект върху целия отбор по някакъв начин? Използвахме го по най-добрия начин. Штаба, аз и момчетата, те всичките неща ги използвахме. Мисля, че намерих пъти за мотивация.
по най-различни начини и това нещо се оказа плюс. Минуса го превърнахме в плюс. Не винаги става. Не винаги става. Няма рецепта. Когато иде реч за мотивация, за психология, някой път се получават нещата на треньора, намира път. Примерно, те решиха да пуснат едно клипче, в което обвиниха женския ни отбор, че не е играл срещу Гърция и по този начин Латвия не се класира за европейско при жените. Те го прехвърлиха на нас. Аз имам достатъчно опит, за да използвам такива неща. Това нещо го показах на играчите, те го видяха и го използвахме. Пак казвам, такива неща понякога върват на треньора. Такива мотивационни хватки, номера, някой път не. Случая се получи. За мен беше неприятна изненада поведението на латвийците. Ние принципно гледаме на балтийските държави като на доста цивилизовани народи, но и преди мача и след мача Латвия доста ни разочароваха. Но на мен ми направи впечатление друго нещо. И в български медии, и в чуждестранни си направих труда да разгледам. Имаше някакво всеобщо мнение след мача, че Латвия е изпуснала България, но за мен това омалуважава усилията на нашите момчета. Те се бориха до последната секунда. Сега бих искал да ви попитам нещо спортно-технически. Липсата на ръст в атака беше компенсирана с добра стрелба от далечно разстояние, но как успяхте да компенсирате тази липса в дефанзивен план? Първо се работи тактиката ни. Как да пазим отбора на Латвия? Аз съм се готвил 4 месеца от ноември месец, почти 4 месеца, заедно с щаба ми. И търсихме варианти, това се разбира се тънки моменти, как да пазим определени ситуации, определени играчи, определени нападения. Това нещо сработи, но пак казвам, много дълго време го обмислихме. Ние ги познахме на изус, бяхме изгледали всички възможни мачове, техни по клубовете на играчите, на треньора. И това беше първото. Второ, трето и четвърто вече е желанието, вдаването, битката. Компенсирахме и с лично себераздаване, и с много отборни действия. Не се виждат от неспециалисти, а те, които разбират, са го видели. Но не винаги се получава. Значи, след два дена с Босна, ние също искахме да играем, обаче те просто ни атакуваха прекалено много вътре на подкошито, където определено отстъпваме. А латвийците не го направиха. Част от играта, така че това беше по отношение на защитата. А стрелбата е наше традиционно оръжие. И ние нямаме спечелен матч в историята си, без да сме имали добра стрелба от разстояние. Ние вътре в полето нямаме такъв матч, който е спечелен, просто нямаме такива играчи. Сега целта е постигната, но това едва ли ви задоволява. По-скоро би трябвало да ви мотивира за вдигане на нивото на отбора, защото ще играем срещу най-добрите. Къде смятате, че е най-важно да се търси кадрово подобрение? Сега ние и преди малко говорихме, позиция център изглежда най-очевиден отговор, но къде другаде? Позиция едно принципно е дефицитна за България. Как ви се струва в момента? На позиция едно, точно в този матч, имахме двама прекрасни играчи, които се свършиха работата. Див Бос и Деян Карамфилов. Особено Деян Карамфилов беше в тази петица, която от 13 точки направи резултата равен. Той вкара страхотен ред, организация, без да е блестял с някакви реализаторски умения и в комбинация с Дибос, с неговите умения за вкарване, стояхме много добре, но отивайки на световни квалификации на европейско първенство, ще трябва да се търси друг вариант. Дибос вече е на години, не се знае дали ще го пускат, дали ще може, дали ще е здрав. Освен Деян Карамфилов, единственото ни на този етап много добро решение е Станимир Маринов, но много дълго време е контузен. Не знам дали ще се оправи, но при всички положения надявам се, че той ще бъде на линия. Втория момент е при центровете, като българи на две момчета, които се отговарят на ръст. Емил Стоилов, който е със студенти, стои на 19 години, ще стане на 18 все още. И Николай Бандилов играе в Италия. Те са по 12. И още лятото се ги включа на подготовка, се видим в контролни срещи, защото те могат да решат този въпрос, но и действаме по натурализация на американски център, това съм го казал, много класен играч, и ми се ще за световните квалификации и за европейската година да имам възможност да избирам между гард и център, в зависимост от ние в какво състояние сме, кои са здрави, кои могат да играят и съответно противник. Това ми се ще трябва да го имаме това нещо. Разбира се, всеки треньор би искал да е само със собствени, с местни играчи. Аз искам да сме само с българи, но има обективни истини, така че съм длъжен, като говоря за този отбор, да се подсигуря с два варианта.
Ние с колегата в нашия подкаст имахме такава дискусия дори за качка още в първото издание. Трябва ли да има натурализирани играчи в националните отбори? На фона на това, което направи Ди Бост, поне като статистика, но и не само като статистика в матча с Латвия, мисля, че е ясно, но все пак. Но вие казахте какво е вашето мнение. Всеки би искал само с български играчи, но пък реалностите са малко по-различни. Такива държави натурализираха играчи, които никога не може да си представи. Та Русия, та върха, че и Сърбия, та всички останали. Това няма такава държава почти, която да не е ползвала в някакъв момент натурализиран играч. Такива са правилата, има го това нещо, света става глобален. Сега това беше немислимо преди 30-40 години, но сега нещата изглеждат различни. За нас залога е огромен. Е добро представяне на тия международни мачове, квалификации, първенства, финали, европейски, световни, е много важно за импулс на спорта ни, за привличане на деца, на родители, на публика, на спонсори, рекламодатели и така нататък. Така че цената на успеха е огромна за нас и сме длъжни да го направим. Може да не се харесва на някой, но на мен лично повече ми харесва успеха на баскетбола ни, отколкото това да задоволим нечи претенции. Стана дума за таланти, така че не мога да не ви попитам и за Константин Костадинов. Да започнем от там. Той беше ли разочарован от това, че не игра в матча срещу Латвия? Знаете ли, той е мълчаливо момче, не изразява много емоциите си и все пак аз се опитах да видя какво му е настроението, как се чувства. Абсолютно не. Той беше щастлив изключително много от победата и често се радва, че е доволен, знаеше, че му идва времето. Изобщо никакъв проблем не съм имал в това отношение. То си пролича, когато влезе втория мач. Казах го вече, ще се повторя. Аз имах твърдо намерение да го пусна да играе още първия мач. Така се разви мача, че ако той влезе, не дай си Боже, беше направил някакви грешки или някакви пропуски, което неминуемо ще се случи, защото това е страшно тежък мач. Изгаряш един човек, хвърляш в огъня на едно младо момче. Така че тия мачове се печелят от опитните, от старите бойци, от кучетата. А сега вече има време за него, те първа, и мисля, че постъпих правилно. Много хора и там ме атакуваха, защо не е играл още първия мач. Еми, защо? Защото, пак ви казвам, там в такива битки те се печелят от лидерите. Има време за младите играчи да им се намери место и да им се даде шанс. До европейското все пак има доста време. Мислите ли, че той може да бъде фактор в този отбор още на това първенство? Не му пречат годините, защото когато един човек е талантлив, няма млад и стар. Аз мисля, аз вярвам, че той ще бъде важна част от състава, обаче има едно условие. От това лято той трябва да бъде в мъжки отбор. Какво ще преценят Реал Мадрид, не знам. Дали ще остане там, дали ще го дадат някъде под наем в отбор, където да играе повече. Мене лично мисля сте една година да изиграе в малко по-низко ниво отбор. Може да е в първата испанска дивизия, може и втората. Втората също е много силна. Само на него му трябва да е вече в мъжки сблъсък, да тренира с мъжа и да играе поне по 25 минути на мач. Това е страшно важно. Защото се опасявам, че ако остане още първата година, ако е в Реал Мадрид, може да не получи необходимото игрово време, защото там те играят за първо место и мене така ми се ще, но не знам какво мисли Пабло Ласо, тренера на Реал Мадрид. Във всеки случай най-важното нещо е той да играе до година. Колко силен може да бъде отборът на България според вас? Пълен комплект състезатели тук. Не включвам само Сашо Везенков. Разбира се, много други състезатели, които са важни за отбора ни, по ред причини отсъстваха в последните мачове от европейската квалификация. Вие казахте за евентуален нов център. С всички тези играчи, колко конкурентен може да бъде отборът на България? 2005 година водих отбора в Сърбия и Черна гора. Бяхме тотален аутсайдер с страхотни отбори на Турция, Словения и Хърватска. И трите мача ги изиграхме абсолютно като равни. Загубихме с продължение от Турция. Бяхме на стъпка да влезем в следващата фаза. 2011-та беше подобна историята. Там изпечелихме два мача. Трябваше ни само едно единствено нещо. Белгия да играе с Украина и ние влизахме във втора фаза. Това казвам го това, защото съм абсолютно убеден, че когато се съберем всички, а вярвам това ще стане до година лято, има време да се възстановят играчите и да се съберат на лагер, направим централизирана подготовка, така както знам и имам опит, че ще играем много добре, ще бъдем равностойни на всички отбори, няма да се излагаме, ако имаме шанс да печелим някой мач. Разбира се, ние сме от задна позиция,
но абсолютно съм убеден, вярвам, че отбора ще стои много добре. Само казах да сме в пълен състав. Все още има много време, разбира се, но все пак какво представяне на Евробаскет ще считате за успешно? Ди Бост каза след мача с Латвия, че иска победи, не просто участие. Всички го искат, разбира се. Абсолютно всички го искат това нещо. Това, което аз искам, да отидаме до Берлин. Защото групите ще са в Чехия, Грузия, Италия и Германия, предварителните по 6 отбора, където имаш 5 мача. И първите 3 от всяка група продължават в Берлин. Мечтата ни е да видим Берлин във втората фаза на шампионата. И за финал, ние ви благодарим, че класирахте България на европейско първенство, но вие на кого искате да благодарите? Не знам къде е точно Българска федерация баскетбол с всичките си служители, начело с Георги Гушков, не осигури тези неща, които аз искам. Значи, то не е имало нещо, което да ми е било отказано. Това е страшно важно. Значи, в икономическото положение в света още не е добро и в България по същия начин. Така че неминуемо там. Много доброто отношение на клубовете тук в България. Националните играчи бяха пускани, не им се създаваше пречки, направиха се прозорци за по-дълга подготовка, играха с нас контролни срещи. Така че и клубовете също трябва да бъдат похвалени. Оттам нататък традиционните неща, близки, семейство, приятели, тези хора, които са ми вярвали преди матча с Латвия, например, телефона не ми звънеше много често, но ми се обади един от най-големите треньори в детската част, до АИМ, треньора в Левски, Иван Голов, и ми каза: абсолютно ти вярвам, приятелю, да знаеш, успех горе главата, каквото ще става. Тия неща са важни, защото след мача е лесно. Когато успехът дойде, вече обажданията са много, но преди това не бяха много. Моят спомен. Гергана Брънзова. Моят спомен е, той е от годините, когато точно бях започнала баскетбол. Хайде, след това, може би 12-13 съм била. Когато от новата ни треньорка от Казанлък дойде, Радиана Билярова, в тази група, която ние бяхме супер талантливи момичета на Бургас, тя дойде и много рязко ни каза: слушайте, момичета, има нещо много важно, което да ви кажа, и ние вече всички сме слух. Тя казва: аз вярвам в нещо и това е: няма не мога, има не искам. Както искате, така го приемайте. И ние така го приехме, че първо се спогледахме, почнахме да удумваме и да какви не работи да правим в съблекалнята, но накрая се оказахме, че повярвахме наистина в това, и това до ден днешен си е нещо в мен и дори аз го използвам, когато работя на моите деца и изобщо живота, и вярвам, че е много-много ефикасно. И вие, ако повярвате, че това е така, много работи може да случите. Това е този спомен, който наистина той много е ярък за мен специално. И е нещо, което е много в основата на характера ми. То си е влязло. Другия спомен, който мога да споделя, е от студентските ми години. Пак е на основата на това, че бунтарското в мен специално. Как съм се бунтувала с треньорките. Всъщност на тренировка нещо се инатих. И треньорката, която отговаряше, нали, за високите постове, ме извика и каза: Гигела, седни тук на мен. Аз сядам, обаче съм много навъсена и много така афектирана. И тя ми казва: искаш ли да те изпратя от дома? Защото ако не правиш това както трябва, ще те изпратя от дома. И аз само стоя и ми светнаха очите и казах: да, давай, изпрати ми от дома. Аз си мисля, че тя ще ме изпрати в България. При което тя каза: не, аз ще те изпратя обратно в общежитието. При което аз пак посърдах и отидох и си направих какво трябваше да правя. Това е следващия спомен. Има и още, много има, но карам градивно. Значи следващия трябва да е от WNBA. Да кажем. Това беше от драфта, деня на драфта, понеже тогава не присъствахме, нямаше такава опция. Чакахме до телефона и чакахме да ни и се обадят. И аз чакам, 12 часа започва драфта, чакам. На мен ми беше казано, че ще бъда в първия рунд. Чакам аз. Но не се получава и накрая получавам обаждане от отговорителката и тя казва: поздравление, Гергана! Те първо не мога да ми произнесат правилно имете, нали, Джорджана, какви ли не. аз казвам, се сърдех, нали, тогава. Но поздравление, вие сте избрана от отбора на Детройт Шок. И аз: какво? Шок? Какъв шок? Аз съм в шок в момента. Това беше нещо, което аз не очаквах. Аз се разплаках,
и много хората около мен мислиха, че аз плача от радост, а аз плачех от това, че съм в отбор, който не познавах и не очаквах, но с годините разбрах, че си заслужавало да се разплача и смятам, че емоцията е била положителна за мен като цяло. И така, това са спомените, които мога да споделя. Блицкаст. Помниш ли кой или какво те накара да започнеш да играеш в волейбол? Ники Иванов. Кой ме е накарал? Никой не ме е накарал на сила. Аз преди това се занимавах, опитвах различни спортове, ходех нелегално на футбол известно време, около 1-2 месеца. След това минах през баскетболната зала и мои съученици ходеха преди това на волейбол и покрай тях така тръгнах и някак си постепенно вече се случиха нещата. Може би тогава много голяма роля изигра и треньора, който ни беше тогава в подготвителната група, с едно много човешко отношение, с много така хубави педагогически методи, успяваше да запалва децата да продължат да се занимават. Евгений Иванов. Разбира се, че помня. Това беше един треньор, който ме намери в двора на училището. Тогава бях четвърти клас. Ритахме футбол. Той ме е видял, че съм доста височък, така сравнение с връстниците ми. Дойде при мене, попита ме как се казвам, кой клас съм. В момента, в който му казах четвърти, той мисля, че явно съм 6-7. Казвам му, че ти не си за футбол, айде с мене в залата и така ме заведе с него в залата. Излизал ли си някога с момиче, което е по-високо от теб? Не, защото аз и в детската градина така си изтърчах доста над останалите мои съученици, така че не ми се е случило. А ако се е случвало, сигурно е било в детската градина, някоя от по-горните групи, защото от тогава не съм срещал май по-високи от мен момичета. Кой е мачът с националната фанелка, който никога няма да забравиш? Един от мачовете, защото тогава си играеха по два мача, един от мачовете в Бразилия, първата световна лига, 94-та година, когато отидахме да играеме в Мараканазиньо. Това е залата до прословутия стадион Маракана, където влязаха 20 000 човека и за мен това беше някакъв, меко казано, стрес да играя пред толкова много хора и срещу един такъв отбор, каквито бяха Бразилия. Имам още такива паметни мачове. Сега ми излиза в един по-късен етап, когато победихме Югославия в Зимния дворец, мисля, че беше 2003 година пред препълнени трибуни и тогава ги обърнахме от 2-0, ако не ме лъжа паметта, до 3-2. На Прима Виста това ми излиза като някакъв ярък спомен. Няма да забравя много мачове, но най-емблематичният може би е мача 96-та година на финалите в Бразилия. Играехме финали на Световната лига тогава и мача срещу Куба. Губехме 3-2, аз бях много млад тогава. Треньора реши, че понеже губиме 2-0, вече нали, отчаяни ходове, реши да ме пусне мене млад дихател на мястото на Димо Тонев. Аз пък тогава направих един от най-хубавите мачове, може би. И така успях да извоювам мястото си в националния отбор. Според теб, на кой шампионат с твое участие националният ни отбор по волейбол беше най-силен? Може би 98-ма година в Япония играхме добре. 94-та година също бяха много силни като представяне комплексно на националния отбор с мое участие. Тогава вече нали, така бях започнал да играя, имах много голямо желание, ентусиазъм за доказване. Да не пропускаме и световното първенство 91-ва година с младежите. Тогава наистина бяха впечатляващи представяните ни на отбора и тогава вече нали, от този момент някак си тръгнахме да се развиваме и да търсим ново развитие, нови висоти във волейбола. Това ни даде един много голям тласък абсолютно на всички момчета, когато станахме световни шампиони за младежи през далечната 91-ва година. Трудно ми е да отговоря. Може би един от най-силните шампионати, които аз съм правил по своя оценка, беше 2001 година европейското. Но това е мое лично мнение. Нямам идея за дали е достоверно или не. Когато беше новобранец в националният отбор, кой от старите играчи най-често ти крещеше? Нямам спомен някой да ми е крещял, а пък ако ми е крещял, аз не съм си пък и мълчал чак толкова много. Ако не е бил прав, разбира се, но аз винаги съм се стремял да съблюдавам субординацията, да не съм допускал просто е така за щял и на щял, някой ми скача по главата и никой не съм го допускал. Когато аз бях новобранец, времената бяха малко по-различни и почти всички по-стари си комуникираха така с младите. С малко по-висок тон. Така че не мога да отлича някой конкретно. Всички са викали по мене, ял съм и шамари от някой от тях, така че няма смисъл да назовавам имена. Всичките, които са минали през националния отбор преди мене.
Когато ти беше сред по-опитните в националния отбор, на кого от младите ти най-често крещеше? Това е следствие. На мен не са го правили и с мен не са се държали грубо и арогантно и аз не съм си позволявал да се държа с моите колеги по този начин. Като примери имам, както се държиш така с хората, така те ще се държат с теб. Винаги съм се стремял по някакъв начин да им бъда от полза в добрия и положителен смисъл. Не съм от хората, които обичат да крещат. Аз винаги съм бил такава по-тиха водичка. Опитвам малко с окротце, с облаго. Когато не става, просто шут и нещата приключват. Кой е най-важният пост в волейбола? Ами е разпределител, естествено. Без него няма как се случат нещата, просто и правилата са такива, че всяка втора топка минава през него. Сега, колкото и са велики нападателите, те стават велики на базата на работата на разпределителите. Не мисля, че може да отличиме някой като най-важен. Нещо, което ми направи много силно впечатление преди години, един треньор ми каза, защото всеобщо е схващането, че примерно центровете са едни от най-маловажните постове, нека да го кажем така. И той ми каза, Евгений, запомни едно. Без центрове можеш да спечелиш един матч, но без добри центрове никога не можеш да спечелиш важен матч. Дразнят ли те диагоналите? Всички се борят цял матч, а накрая те излизат големите звезди. Не ме дразнят, просто такъв им е поста, че играят на такава позиция, където едва ли не е голям процент от лошите топки отиват при тях и колко повече качества имат те, колко точки реализират те, дават големия принос и печелят овациите на всичките. Не, определено никой не ме дразни. Всеки си има своите функции в отбора, които по някой път са доста различни. Така че ясно ми е, че във всеки, нали, в колективните спортове говориме, винаги е имало хора, които са играчи в сянка, хора, които са на предсветлините на прожекторите, някои, които обират лаврите, някои, които са пчеличките. Така че никога не съм се дразнал от това. Кой диагонал на националният ни отбор по твое време носеше най-много на шеги? Любоганев. Той живееше само с това, на него му бях сега някакви такива щуроти в главата, шегуваше с всичките и не само с нас, но и с заобикалящите там по зали, като сме ходили или там прямо по хотели, винаги е било забавно покрай него. Мисля, че Любо Ганев беше най-големия шегаджия, той винаги е бил самия той шегаджия голям и носеше определено на шеги. Довърши изречението, на високо акъл не... Абе, не знам какво искаш да ме питаш, но да ви кажа, че направо си вире и има много така положителни примери с високи, интелигентни, здравомислещи и успешни хора. По принцип казва, че не вире, ама на ниско му хлясвал. Джак подкаст се излъчва благодарение на българският спортен тотализатор. Джак подкаст. Спортът без маска.